Здравейте, скъпи зрители, аз съм Argon29, а вие гледате пореден клип на Майнкрафт. Ако знаете предния свят, това е той. Бъгна се отново, не знам защо така. Но няма какво правим. Сега ще генерираме нов. My World, Survival, Normal, но без читове. Това е. Play. Чакаме го да зареди. И ето ни. О, островче. Може да се заселят там. За първите няколко дни, естествено, не завинаги. Блъскаме. Да пуснем малко волюме. Съжалявам за предния World. Какво такова? Тук има плейнс. Може и да има село или коне. Знаете, конете са найс. Упс. Падни топката, атка. Хоп, готови. Тук. Чакайте. Оп, готов съм. Хоп. Тук има поркита, ама няма село. I'm sorry, Блейк, яко село. Търсим, сигурно ще се засели. Ей тук. Крава. О, да, тук са засел. Даже са 2. 5. Найс. Хора, ето тук ще си направя една лека и технична допка. И ще си направим каменни инструменти. И това ще е като цяло. Не искам този клип да стане твърде дълъг, защото съм ви приготвил изненада или утре, или други ден ще направим, но няма да е толкова яко като примерно на The Clashers, които ги правят. И затова не дейте да очаквате много. Но ако случайно ми се падне нещо хубаво, да, говоря за... сигурно вече сте се досетили, но говоря за чест опенинг, без клан чест. И ако случайно ми се падне друга легендарка, примерно да речем Спарки или Ice Wizard, може и да Лок, или Lava Hound, може и Inferno Dragon, на всичко съм съгласен, само да не е отново принцеса. Защото видях някои хора много искат принцеса, само че за мен това е най-безполезната карта в тази игра. Мисля, че тя не трябва даже да е Legendary. Защото тя просто не прави нищо, едва прави демидж и има някакви мизерните 240 кръв. И просто и пуснете един зап и тя е до там. Ако естествено запа е по-висок левел, може и с торнадо, защото съм я убивали с торнадо. И много би се зарадвал на друга легендърка, като Lava Hound, примерно. Защото един мой приятел има цели 4 вече. 5 даже. Има Electro Wizard, Lava Hound, Inferno Dragon и The Lock.
Видях някои ютубъри, които много искат принцеса и я нямат. Само че аз въобще не я искам. Даже не знам защо ми се падна. Можеше просто да ми се падне някой епик, но що ми я дават, няма да откажа. Но много бих искал друга, ама ко тако. Живота ни дава едно, би трябвало да го приемем. Меч, лопата, кирка и нямам пръчки за брадва. Брадва и печка. Това ето. Това е. Така. Лопата и кирка. Тук сега ще сложа печката. Тук имам торчове. Със сигурност искам торчове. И да. Това ще е като цяло за този видеоклип. И да, знам, не направихме абсолютно... тикви! Не направихме абсолютно нищо, но нямам достатъчно време за друго. Утре ще се опитам често опенинга да е малко по-хубав. Няма да ви кажа какви са честовете. Тази вечер ще стоя до късно, за да мога да изфарма и краун честа. Защото ми иска след 9 часа, защото без да искам вчера да го отворих, докато го бях изфармил. И единственото, което беше хубаво, бяха 10 елит барберия, нищо друго. Дупката. Да, това ще е като цяло за този епизод. Аз бях Argon 29, много по-кратък от обикновено, но не разполагам с повече време. Надявам се да ви е харесал и до скоро!